Детски сънища. Нощта е направена за сън и сънуване. Особено за вас, деца, сънят ви помага да растете. Барбарончетата също сънуват. Вижте ги, сгушени в леглата в барбаронската къща, покрити с одеялца на-удобно и топло. Толкова са сладки. Червеният е Барбадан. Какво ли сънува той? Просто трябва да знам. Толкова е горещо и става все по-горещо. Горещо, горещо. Искам сладолед! Ура! Сладолед! Така. Ям! Сладоледа свърши. Твърде късно е за нас. Не е твърде късно. Въпрос. Къде сладоледът не се топи? Разбира се, че във фризера. Трябва да сложим сладоледа във фризера или в хладилна чанта. Ура! Брат ми е истински гений! Чудно! Заслужихме сладолед! Какво има? Яще? Много е студено за сладолед. Вътре е много студено, вън много горещо. Сетих се! На плажа! На плажа ли? Ще вземем кутията, също и чедър. О, не! Чадърът не се отваря. Счупен е. Нещо не е наред там горе. Ще проверя. Момчето ми, ти спаси света. Ти си герой. Но във всичко е наред благодарение на теб. О, какво мислите за този сън? Кутията, чадъра, всичко. Много е смешно, нали? Ла-ла-ла-ла-ла. Това е Барбалала. Тя е музиканта на семейството. Казват, че някои хора пишат музика в съня си. Това е страхотно. Хайде, съдим разни семенца, растат плодове и цветя.
идва край нас, да. Виждали ли сте подобен рай? С тропичен дъх или средиземноморски, температури различни. И нека всички да растат и света ни чуден да красят. Хайде съдим разни семенца, растат плодове и цветя. Да съдим. Хайде, природата е върха. Сега сме в съня на бърба Лена. Сънчо я е посетил. Искам да има блъскащи колички. Дадено, госпожо президент. Тук пиратски кораб, въртележка и игри. Разбира се, госпожо президент. Не забравяй виенското колело и влакчето. Разбира се, госпожо президент. Трябват и летящи столове, водна парзалка, планетариум. Що за влакче е това? Много е малко. Работете бързо! Желая там аз големия хотел, а ето там пък ще има карусел. И мини гълф, и даже лабиринт, и парк с бързалки, много игри. О, да, о, да, о, да! Та-та-та-та-там, та-та-та-там. Та-та-та-та-та-там. И е тежък. И е тясно. Трудно ми е. Шегувате се! Искам още! Още! Още много! Светът е мой! Майчице мила! Малък теч! Няма нищо страшно. А торнадото? Няма страшно. Всичко е наред. Не бъди смешен. Земетресение. Опа! Щастието се крие в малките неща. Така, един последен сън преди края. Барбарири. Хей! Тигиригирам, тудум, тудум, тум. Добро утро, приятели! Добро утро! Какво става? Защо всичко е жълто? Какво има? Добре ли си? Целият свят е жълт, точно като мен! Защо го правят? Говорещи животни? Каква лоша гледка. Бъдещето на планетата е и наше. Спрете веднага! Чувате ли? Хайде, стига вече! Опасно е за всички! Трябва да опиташ отново.
Кураж, кураж! Един за всички, всички за един. Хайде да сънуваме красив свят и да си помагаме, моля! До следващият път, деца!